Здравейте, аз съм Милен и добре дошли обратно в моят YouTube канал. В днешната реакция, както сте видяли, ще реагираме на съдебен спор, като днес ще видим едно така наистина съдба, която не е лесна, но пък и в същото време има своите оправдания и случки за това нещо. И повече ще има в днешния епизод, но вече как сте видяли, става въпрос за човек, който му е изгорял къща, пък в същото време семейството грам не му обръща внимание за това нещо и никой не иска да го приюти, въпреки че има собствен брат. И така, но преди всичко ще ви напомня, ако все още не сте харесали това видео, да го харесате, се абонирате задължително с камбанката, за да ви сте абсолютно всеки път, когато кача ново видео. Последете ме в Instagram и в TikTok, линк има долу в описанието. А сега, нека да видим тази така наистина случка, която каквото и да си говорим е неприятно. Здравейте! Предполагам, вие сте бащата на Малко преди да изкоментираме каквото е било, малко се отклонявам от темата, защото забележете само пътя какъв е отстрани. Такива пътища по принципно ни се обещават по изборите, че ще се оправят и че няма да допуснат такова нещо. Да, но в същото време точно това се случва. Че повечето се обещава, отколкото се изпълнява. Борис Димов. Същия, Как е вашето име? Илия. Илия. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Синът ви участва преди време в предаването. Обади се наскоро, за да ми каже, че вие сте измамен от вашия брат Стоян, който ви е подвел да изтеглите кредит. Някой възползвал ли се от вас? Кой измисля това нещо, бе? Синът ви. Това само в неговата глава ли се случва? Случва се. Май ще го подредите добре стоягата, ако е сега пред очите ви. Днес той трябваше да дойде с мен тук при вас, но нещо ми излага. Скри се. Това ли му е в природата, да лъже? Миналата година ми беше откраднал пенсията. Сина, Боже, доста палник, бих казал. Сериозно. И затова... Голям двуметров мъж. Не работи ли? Работи. Става въпрос, че опитва се да върши такива работи. Май не само се опитва, ами добре се справя с кражбите. Друг път крал ли от вас или от други хора? Не съм го проследил. Трябва... Аз... Някой да ви се оплаква от него? Всеки, твоя син вика много така прави. Толкова ли му е трудно да се хване просто на работа и да работи нещо, което реално ще му донася доходи вместо да краде, защото това не е начин. Викам, какво да правя? Викам, това правя, но аз не мога... Много противоречива личност сте. Обади се ушким, че е загрижен за вас. Казва, че сте живеели в къща, която е опожарена. Къде се намира къщата? Искате ли да отидем до къщата? Да ни покажете какво е състоянието й. Нямате ли вода там? Че си пълните от някъде? Не мога да се смея на чуждото нещастие. Не си го и помислите. Откъде сте точили вода? От бърчетите. Това какво е тук? Някаква местност? Външна чешма или какво? Внимателно. Наистина не е също, колкото да го гледаме наистина. Помогна с бутилките. Нали не възразявате? Вие дръжте панталоните, а аз бутилките. Илия, на колко сте години? 73. Сам ли живеете? Да, съм. Нали това ти викам, да съм сам. Кога изгоря къщата? Тук преди една седмица. Преди една седмица. При какви обстоятелства? Как се запали? Това? Състоянието е плачевно. Майко, да е доста електроуреди, само вижте колко много неща са изнесени от нас. Това гледам, нали? Майко, положението наистина е трагично. Добре, те от общината не са ли се сезирали, поне да му помогнат с нещо? Какво е това? Е така да оставиш човек на улица.
Как стана пожара? Пожара стана, като съм вечера, запалил съм свеща. Свещ, нали знаеш? Знам какво е свещ. Нямате ли електричество? Съм заспал? Не. От кога сте живели без ток? Дълго живеем вече, трябва да има 10 години и повече. През всичките тези 10 години все на тъмно ли сте я карали? Да, бе. Каква е причината? Тока не е бил платен и са го изключили или какво? Мен и да ме питаш, Толкова отдавна е било, че вече не си спомнят. Каква е причината да сте без ток цели 10 години? павитта се губи. Нека да влезнем вътре. Хубаво, че сте оцелял от пожара. Въобще някакви финанси, това нещо се издържа все пак. В смисъл, ток няма, вече къща няма. Вода предполагам се, че няма, защото както виждаме положението е трагично. Как се справя наистина? Той трябва да има някакви финанси. Вие бяхте заспал и от какво се събудихте? От пламъци, от пушек? Както съм спал, съм забравил да загася свеща. И по едно време ме припара на краката, когато погледнах... Усетихте пламъци? Кашно, вика, оле, помощ, и те дойдоха от стамолийските... Пожарникарите. Никой не заслужава подобна съдба. Изгорялата къща ваша собственост ли? Наша, не. Миризмата продължава да е задушлива. Тя се... Неприятна гледка. Наистина, това да никой да не е помогнал до ден днешен, както изгорява тая къща. Смятайте какво общество сме. И тук и други стаи. Други стаи са... Нищо не е оцеляло. Освен вас. Истински късметлия сте. Късмет. Пак е късмет. Илия, къде спите сега? Тук за това. Може ли да ни покажете? Отворете вратата. Да назърнем къде спите, как живеете сега. Ще има ли място тук за мен? Колко багаж е. Снощи къде спахте? Покажете. Къде спахте? Аз с пък къде завърна. Майко... Трагична гледка, наистина трагична. Не, това наистина не е реално. Не може да е така. Не. Като избъртя някъде. Но къде точно лежите? На кое място? Тук на този диван. Зловещо е, Илия. Тук е зловещо. Преди пожара имаше ли прозорци? Тези стъкла на място ли си бяха? Бяха се, имаше си здрави прозорци. А сега както... Нямате ли близки, които да ви помогнат да ви приютят? Питал същото, защото по принцип така да оставиш прямо баща си на произвола на съдбата след такова нещо е много наистина крайно. Като отидеш при близки, при братовчеди, тук от цел почват. Защо така си направил? Да ви упрекват. Вината не е моя, бе. Те ви упрекват за пожара, че вие сте го причинили. Случило се. Мани. Направо съм... Това ти викам, един живот мой е... Къде достава бутилките? После до... Добре. Наистина го съжаля с този човек. Просто наистина ми скъса сърцето, само като го гледам. Да, наистина това е един от най-отлаганите ми епизоди, които съм отлагал някога за реакция, но просто положението наистина тук е трагично.
Просто защото беше доста дълъг епизод, затова го отлагах, а не заради случката, защото случката за първи път я виждам. Какво ядете, Илия? Дават от това. Когато... Социален патронаж. Осигурен, да. Добре. А не е ли вариант да бъдете настанен в социален дом? Точно това е. Все си мисля как да извърта. Искате ли? Обмисляте ли го този вариант? В старчески дом да бъдете? Един. Всеки си преживява. Ти не знаеш колко говориш, що е така. Оставете хората. Вие май прекалено внимание тук отдавате на хорските приказки. Кажете ми, за вас няма ли да бъде по-добре да имате подслон? Ще е по-добре в такъв смисъл, че Наистина след този репортаж на този човек да са му намерили дом, защото наистина положението тук не е за подценяване и никой човек не заслужава да живее в подобно нещо. ще може би да ме върнат внимание. Синът ви поне не дойде ли да запретне ръкави, да помогне в почистването? Никой, не това ти викам, че никой не обръща внимание. Никой. Други деца нямате, освен Борис. Само Борис. Борито и едно дете за мен. Майка му роди го и го остави и мен му остави. Жива ли е тази жена? А къде се намира в момента, изобщо не се знае. Не поддържате връзка с майката на Борис? С нея брак имали ли сте? Никъде, те само тя беше. Да. Вие сам мъж отгледахте сина си, така ли? С помощта на моята майка ми почина. Каквото и си говорим, аз първоначално не знаех историята и затова тръгнах така малко с недобре настроен към сина му, но това, което чуваме, наистина просто точно това казват. Не съдете книгата по корицата, защото не знаете какво е. И аз в момента малко тъпо се чувствам, защото казах някакви неща, които не са окей, но все пак наистина, като не познаеш един човек, като не му знаеш историята, не е хубаво да се говори. Затова аз се извинявам за това, което казах първоначално, ако нали с нещо съм убил, защото по принцип се случва, нали, да се изпусне и така. Ето ми памет. Бабите винаги помагат. И баща ми почина и те останах така. Но вие с помощта на вашите родители сте отгледали сина си, който сега е абдикирал от задълженията си. Той не изпълнява по никакъв начин своя синовен дълг. Нас не информира за вашата трагедия, реши да ви помогне и изчезна. Лъгани, че ще бъде на гарата в Пловдив, ние го търсиме, изключи си телефона, безотговорен наглец. Някой път се опитва да лъжи той. Не само се опитва, добре му се получава. Жалко, че не го спипах. Че добре му се получава лъжите. Кмета на селото знае ли за случилото се? Кмета? Знаят за този пожар, обаче се ми викат, що не иди при кмета, той ще обърне внимание и той ще такова. Към нито един кмет, доколкото са наясно, поне тук в нашия край, особено в Монтана, не обръща внимание, защото не визирам кмета на Монтана, примерно визирам кметовете на селата на Монтана, защото и там има кметове, не като да няма. И те там си колкото наистина си взимат парите, отколкото да помагат на хората, защото повярвайте ми, не се сещам дори сега в момента. Може да има, но не се сещам за такова село, което да изглежда наистина прилично, като за село, стегнато си, изглеждащо по визия наистина добре, да минеш да видиш, че наистина реално нещо се случва в това село, не е замряло. То половината села в Монтана са така, даже да не кажа всичките. Просто в момента наистина не се сещам за някое поддържано добро село, освен за едното, което е Горно Церовене. Но това е, наистина, това е. Просто не мога да се сетя за друго село. Това е просто трагично. Трагично. Може вика, даже може и да премести вика на старче дом. И аз тогава се разплаках. Защо плачете? Кое ви тежи най-много? Тежи ми това, че не искат да ми обърнат внимание.
да кажем, че съм някакъв крадец, лъжец, разбойник и за такива думи, дето не са... Вижте, аз съм сигурен в сърдечността и добротата на голяма част от нашите зрители. Сигурно много от тях ще искат да ви помогнат. От какво имате най-голяма нужда? Да искат да ми помогнат, не. Виж как да нямаш прозорци нямаш. Ток няма, виж и тук няма. И стаите са... Тези ли са дрехите единствените оцелели, които имате на гърба си? Те са, които съм спал с тях. Бяхте ли употребил алкохол същата вечер? Алкохол съм не употребил. Не. Алкохол не употребил. До вас хубава, голяма къща. Я погледнете. Тези хора не ви ли си притекоха на помощ? Някой не видя ли пламъци? Виждат сега окаяното състояние. Някой не ви ли донесе, примерно, една топла супа? Аз съм им викал, Този никой не е длъжен по принцип, нали? Защото така винаги всеки се оправдава, аз не съм длъжен. Така нататък има си хора, които така се грижат за това. Макар че всички сме хора, всички трябва да си помагаме, всички сме съграждани на нотарното село или град, така че каквото и да се случи, винаги трябва да се приключим за помощ, независимо какво и се случва и така нататък. Все пак какви отношения сме най-вече с хората, защото независимо какви отношения сме, ние сме хора, трябва да си помагаме, не можем други ден към един човек, който не го харесва, го видим, че е паднал да не му подадем ръка. Просто наистина ще е адски грозно. А това българина си му като менталитет да си го прави и така. Наистина просто не го променявам. Виждал съм го това нещо с очите си и съм в потрес. викал, обаче никой не искаше да ми бори. Всеки вика, че се легават. Не искам да повярвам, че хората са станали толкова безчовечни. Виж какво? Как е това безчовечество? До вашата къща има оранжерии. Някой се грижи за зеленчуци, а никой не се грижи за 73-годишният Илия. Не искам да го повярвам. Никой се... Не, това ти казвам. На моя братовче жена. Тя от 3 години тази жена. А пък братовчета той почина на 51 година. Искате ли заедно да извървим пътя по мъките и по институциите, докато се намери подслон за вас? Ще може ли? Обещавам ви. Ай. Тръгваме ли? И тогава ще имате да ви кафе да вечерпе. Стига ми да ме мислите с добро. Не. С кого започваме? С кмета. Кмета на Ново село. С него ли? Всички по домова книга. Да тръгваме. Точно това е, че да ходиш и да не ходиш, той сега ще каже едно, да, ще ми помогне това, онова. Повярвайте ми, не е така. Защото само са на приказки, защото като видят на камера и така нататък, да, ние това, ние онова. В същото време положението е видимо. Съжалявам много. Просто в този епизод наистина ще бъда доста искрен на това, което мога да кажа, защото ме дразни това цялото нещо, което се случва, което се пренебрегва и което само се обещава и после не. Здравейте, кмета търся. Няма в момента. Къде през работно време? По работа? Не мога да ви кажа. Работа? Къде точно върши работата? Обяснение не ми дава. Началник дава ли обяснение къде ходи? Бихте ли му звънали по телефона да го попитате къде можем да го намерим? Вие сте секретаря на кмета на Ново село? Не е секретар, такава длъжност вече няма. Ние сме Каква сте? специалисти. Специалисти. Дали сте специалисти по човешка болка и взаимоотношения? Да, Познавате Илия, предполагам? познавам го много добре. Така. Знаете за случилото се с него? Да. Тя звънна ли в същото време, че нещо позабравихме май и този въпрос. Да, сега че ми тя какво ще каже. Нещо като органи на местната власт предприехте ли? Като органи на местната власт, вечерта кмета беше на пожара, извика брат му, прибраха го.
Кой къде го прибра? Ами брат му го прибра. Само за една вечер ли? За една вечер, после той е ходил там. Знам, че е търсил роднини и те са го изгонили. Ние се обадихме на социалните. Никой не иска да обърне внимание. Така. Обадихме се на социалните. Те казаха, че трябва да си представи молба и протокол от пожарната, за да му дадат еднократна помощ. Повече ни. На помощ колко ще му стигне? Колко ще му стигне? Айде да сметнем. Като обещаха на тия, които бяха под потопа на цара, отколко си спомням, им обещаха по 6000 лева. Или тук нещо в нашия район. Ама знам, че бяха наистина мижави пари. Добре, хора. Вие за 6000 лева ще може да си правите къщата. И то наистина изцяло това от наводнение, от така нататък. Можете ли? Примерно тук при нас 23-та година имаше наводнение, малко Котовица, примерно беше наистина в много зле положение. Кварталите бяха просто в потрес. Извинявайте много, но трябва да се платят някакви пари. Все пак всеки е бил някакси... Просто е изпатил с това нещо и не може да не му се даде нито един лев. И това наистина мижало парично средство, което давате. Кажете ми къде ще стигне. Кажете ми. Ние не можем да направим това. Еднократна помощ. Говорихте ли с общинския кмет? Би трябвало да има жилища, в които да настанят пострадали при бедствия, при аварии. В общината уведомени са тези съветници и казаха, че на другата сесия ще подадат молба и там е еднократна помощ. Повече от това... 10 дни този човек живее на тъмно и на студено. Той на тъмно си живее отдавна, защото не знам дали сте ходили да видите къщата му в какво състояние. Преди пожара не? Да, и преди пожара. Не е било по-различно положението? Да. Тя е изкорубена от всякъде, неговия син е изкарал всички кабели, жици. Ние ходихме, карахме едно момче и той се отказа, просто там не става нищо. Така оставя на произвол на съдбата, възрастен човек. От това, което е зависело от нас, ми направили. Повече от това, ние нямаме възможности, нито пари, нито сгради, нито... Познавате и неговия син Борис, предполагам? Да, познавам го. И той е абдикирал от задълженията си. Той е избягал отдавна. Той идва само го притарашва, като вземе пенсията, вземе му парите, наби го и избяга. Добре, и после... Не, това наистина... Колко трябва да си зле и не знам просто как аз да го опиша, да отидеш да набиеш баща си, му вземеш парите и си бягаш. Това колко наистина тук трябва да го имаш. Той си най-малкото е наркоман или алкохолик. Нещо от двете, ама няма как е така просто от нищо. Айде. И го бие. Да, от време на време. То не е за смях, бе, госпожа. Колкото и жалко да звучи така. Те са си отношенията им отдавна. Отдавна съм си такива. Той и брат ми, той избяга. Имаше една стая и те и неговата стая разбутаха. Къщата е тяхна със собствена, нали така? Да, на майка ме на баща му. Придобили се по наследство от техните покойни родители. Да. Той ми каза, че повече от 10 години живее без ток. Това не зависи от нас. Не, мисълта ми, такава ли е фактологията, доколко... Разбрахме, че не зависи от вас, а никой не ви опреква, че нещо трябва да зависи от вас. Нали, каквото сте си казали, сте си го казали сега. Повече от това, какво трябва да ви вадим? 9 кладенци вода аз не правя. Мога да бъда сигурен в достоверността на разказа. Карахме хора да им прекарат поне за осветление, ток и такова. То било там страшно изкорубено, ужасно. Момчето вика, нито може да се направи, па вътре ни стоят миризми от бокуци и той избяга. Ние как да накараме някой да свърши? Когато синът му участва в съдебен спор, имаше спор със свой бивш приятел за откраднати дрехи. Та мисълта ми от този човек, аз за първи път чух твърдението, че Борис, синът на Илия, е откраднал кабелите, за да ги върне на вторични суровини. Да. Цялата къща е... Дори брат му, като дойде миналата или по-миналата година, се мъчеше нещо да направи. Те се изпокараха там и прозорци изпочупиха. Какво да ви кажа? Там е трагедия от едно време. Никога не е имало разбирателство в това семейство. Не. То положението си още преди трагично.
поне на тази история, която слушаме, жена му го изоставила, родителите починали, просто наистина някакси неприятно е. То наистина направо си неприятно, не някакси, направо си неприятно, защото не на всеки съдбата му е лесна. Особено на такива хора, които в момента виждаме в репортажа. В този случай е за един човек, нали, но по принцип имам такива хора много по света, по страната, които ето по този начин. И наистина не им е лесно. А такива хора, които имат много заможни и така нататък, те някакси се подиграват на това нещо и наистина грозно е. Грозно е, защото на всеки би му се случило други ден това нещо. Така че не трябва да се подиграваме на чуждото нещо, така на чуждото нещастие, защото не се знае кога какво ще се полети. Стоян Димов! Вие сте Стоян Димов, нали? Верно. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Така. Намираме ви в църквата на село Огняново. Явно сте Божи човек. Там работим. Мога да ви покажа да твоите да видите църква, какво работя и какво правя. В ново село църквата... За друго съм дошъл. Така. Да ви питам. Та пък много така с агресия. Айде. Ма чакай човек да успокой малко топката. За отношенията с брат ви. От кметството в Ново село разбрах, че сте го настанили след пожара само за една нощ. Така, една нощ тук. Трябваше да спи там във водата. Изгорялата опожарена къща. Да, хората там, знаеш какво казаха? Да близо където са това. Той трябваше да изгори заедно с пожара. Това е умишлен палеж. Как може там, където той спи, да няма пожар, да не изгори, а там, където аз спа, в тази стая и другите две стаи, три стаи да изгорят сериозно и безотговорно. Кого държите отговорен за палежа? Смятате, че брат ви умишлено го е причинил? Умишлен палеж. Той е на еднат. С каква цел? Така. Припаднал там. Може ли да излезем навънче по-широко, пак да не водим този спор в Божия храм? Това не е спор. Изясняване на факти. Изясняват на факти. Така. Той, хубавец, тя е дълга историята. Откъде започне, как да кажа по-накратко? Някога има ли сте нормални отношения с него? Винаги съм гледал да му помагам. Добре, той каквото и да е искал, нали, умишлено да си пали къща и така нататък. Защо трябва да го прави? Реално, какво ще постигне с това нещо? Реално нищо. Така че за какво му е да го прави наистина? Вземе пенсията и след 2-3 дена, брато ми нямам парички. Вада я давам. Не правя сметка колко пъти съм му давал пари. Вика, като дойде време за пенсията, остави при мене пенсията, бе. Остави при мене, като ти свърши, ще дам паричи. 3 месеца подред даваше редовно пенсията. Идва време, брато, твоята пенсия свърши. Имаш ли парички? Нямам. Вот тебе, вада я давам. Аз не получавам заплата. Вие сте делили общ покрив, така ли? Така. Тая къща е с тези двете ръчички, аз съм я направил. Значи, в Пловдив строителния техникум Пени в 3 години учих. И през лятото, вместо да отивам на Балкан, на море, на почивка, аз работя, ръчичките, мазолки. Ето вкъщи майко, татко, парички, заплатката. Вземете, вижте там да се вземат тухли, да се вземе вар, да се вземат камъни, да се вземат гриди. Искам да прозвучи обидно, но чак толкова подробно не искам да изслушвам, нали, това нещо, защото хем нямаме смисъл реално от него, хем не сме и по темата. Така че малко такъв разговор е ненужен. Или поне да си го водят отделно. Какво ми казвате, че вие сте построили опожарената къща? До кога живеехте в нея? Така. И брат ми влезнал беше в затвора. За какво? Ми проверете досието. Вие ще ми кажете. Аз мога да ви кажа, ама дали казвам истината? Досието казва истината. И хората там, където бяха, баща ми е починал. Баща ми го няма вече. Но негови думи мога да цитирам дословно. Вика, и аз бях, тогава в Пловдив работех в една бригада. Името на бригадира там, кой беше. Не разбрах брат ви защо е лежал в затвора. Така, момент. Значи, няма прекъс, защото се бърква. Ама моля ви, аз не съм дошъл тук да ви чуя целият живот как е преминал. Целият живот. Причината. Значи, защо е в затвора бил? Колко години е лежал? И майка ми отива да го изкарва. Защо го изкарва? След като той прави престъпление, значи той и сестрата, така, аз в Пловдив пачках. И идва бащата и казва, Стоянчо, вика, майка ти отрепаха брат ти и сестрата. Викам, баща, няма лъжа. Викам, как ще отрепат, бе? Вика, биеха, отряха в отбой.
Вижте само в момента как си губим времето. И то заради наистина нечи неуточнение и така просто. Кажи си каква е причината, никой наистина, не искам да прозвуча грубо, много го казвам, но никой не го интересува това нещо. Всеки си има наистина до някъде личните си причини, но чак такива да задълбочавам от колко вам дете съм се родил до закърването, айде сега много моля. Вика, в болницата лежи. Брат ви Илия е пребил майка. Майка ми, да. И да ми става баща на мене. Бащата на фронта е бил. Пролил се кръста да сме свободни. Той е изнасилил майка ви ли? Да, и за опит за убийство в болницата лежа, в Пловдив. И аз отидах с бащата заедно там. И думите цитирам на баща ми директно. Без какво да го е правил, каква е била причината, защото все пак без да има причина, няма как да се случи това нещо. Вика, па сестрата, знаеш кой вика на братите? Кажи, бе. Вика, сестрата, вика на братите, Личо, виж какво става. Виж какво става. Зловещо, отвратително. И този човек ще бъде човек. Значи всички са виновни, той не е винна душица. Така, с едно две извлечения. Но в крайна сметка той изнасилил ли е майка ви? Как? Да, истина, да са кръстали, не знам какво. И за това нещо каква присъда е получило? Бая присъда, обаче майка ми отива и урови, аз бях в София. Бях семейен. Съпругата почина. Нищо като и да е. Това не е вече такова. Тя е дълга моята история. Но бях в София. И майка ми отива да го изкарва от затвора. Викам, защо бе? Извинете, какво значи да го изкарва от затвора? Това не е като ела тук да пием кафе. Да, така е. Самичък е направи. Добре, но кажете, след като брат ви излезе от затвора, вие с него водихте ли откровен разговор за случилото се? Какво да говорим? Как? Какво да говорим? С престъпници, какво да се говори? Аз съм си мълчал. Не му ли поискахте сметка? Братска, човешка? То да се говори на човек, на престъпник, какво да се каже? Аз му така. Затвора промени ли го? Смятате ли, че се е променил към добро, че е изкупил вината си? Не, отивам в магазина, купувам вода, 5 литра минерална вода. 5 за мене, 5 за него. Нося вкъщи, викам, брато, това минерална вода. 5 литра за мене, 5 литра за тебе. Пий водата. Какво се получава в един момент? Гледам аз, аз се пия от едно че, викам, той що не пие сега от другата бутилка? Викам, брато, що не пиеш ти от водата, бе? Ами напикана. Как ще напикана водата, викам, бе? Кой пика върху водата? Аз. Така, какво се получава след? Това вече е малко наистина отвратително. Направо не се погносиш, защото са наистина да слушах, затова не удрям моментално паузите, защото искам реално да асимилирам ситуацията, това, което иска да каже той, за да мога след това да го коментира. 2-3 дена. Без да иска или умишлено го е направил? Умишлено. Така, 2-3 дена съм мина. Да уринира в водата, от която вие пиете? Да. И аз се чудя, що водата нещо не е такова. Минерална вода. С вкусна лимонада. Няма да казвам повече. Сещам се. Така, какво се получава по-нататък? Аз лежа в къщи, там на това, и вечерта. И по едно време слушам нещо като чума се едно чувари. Отварям очите и гледам, брат ми, до мене, до главата ми. Кой правиш, бе? Пикам. Как ще ми пикаеш до главата, бе? Простак. Такъв човек ми е човек. Вие как смятате? След пожара той е останал само за една нощ. И защо се скарахте? Вие ли го изгонихте? Той ли сам си тръгна? Не съм го изгонил. Обаче от сега аз сън не ме фаща. Че това е нарочно. Всичко прави на една. Купувам катинари. Ето като ти покажа. Вижте, той по този начин вреди и на себе. Някакси търси внимание, да. В същото време, той да вреди на себе си, защото едва ли не унищожава имуществото си, унищожава това покрива, дето му над главата и реално нищо хубаво не Тебе си. Ама вреди, хората вярват на него, на мен не ми вярват. Аз трябваше да викам полиция да дойде да види, че него е синчага, изкорена на инсталацията, отгоре на покрива. Това е много безумно. Изтръгнал кабелите, за да ги върне на вторични. Колко пари изкара от кабелите? Слушай, отгоре е така, този скат, който е от запад, изкарал 12 кермиди, обавеца. Това не е престъпление, да изкара 12 кермиди. И отгоре тавана. За да се разруши покрива и да падне ли? Да се разруши. Това е целта. И аз затова извиках полицията. Да дойде кварталния, да дойде още двама офицери. Дойдоха и видяха, че наистина аз не лъжа. Казвам истината. Що за ускотели хора? Що за изродени отношения? Аз се срамувам. направо се чуеш наистина на кой да вярваш вече, но
някакси не обичам така ми се изкривява мирогледа, защото до едно нещо се настройвам и после... Това е резил, позор за фамилията и за цялото село е позор и неговия син. Господин Димов, последно ми кажете, майка ви как си отиде от този свят? Успя ли да прости на брат ви за случилото се? Дали е простила, дали не знам. Аз се казах, имаше земя. Викам, дай ми на парченце там да се направи една къщичка. Оставете земята. Говоря за обидата, за унижението, за гаврата. Слушай и тогава го разсъждавай. Така, викам, майко, дай ми там да се направи. Али, как прави директно забележка на Жори Игнатов, бе, и не пуска толкова. Брата като болен, аз няма да го оставя, ще му помагам. Каквото мога, ще му помагам. Не ми даде. Скарахме се, още беше жива, скарахме се. Викам, спасявайте се, няма търсите за нищо. Дама, викам, и да умреш, викам, няма долу на погребението. Не отидах, няма да проста. И да умра, няма да проста на майка ми. Че при възможност да ми даде, не ми дава. Че аз не съм откраднал, че не съм излъгал. Кой наследи пустата земя? Обявиха, че няма наследници и продадена земя, няма И значение. само заради това вие не отидохте на погребението й. Нищо ли добро не видяхте от майка си? Нали тя ви отгледала, как? Какво ме отгледа? Вие не знаете какво е положението. О, Боже, аман. По-добре да не бях се раждал. Добре, един, нали вика, че не вижда майка си? Не, това по-скоро беше извинявам. По-добре не бях се раждал. Такава майка, срамувам се, че съм майка, срамувам се от това нещо. Смятате ли, че брат ви си заслужава съдбата? Неговата съдба той не заслужава да живее, това е истината. Не заслужава да живее. Заслужава да живее. И на неговото ли погребение няма да отидете? Няма да ида. И няма да го признава, че ми е брат. Не може да ми е брат. Вие ще го уважавате ли? Ще спиш и той ще дойде ти пикали на главата. Кучешка история. Какво да казвам? Това човек може да според вас. Ако според вас е човек и не е престъпление да се запали къщата, да се украде, да се готова къща, да се потрошат врати и прозорци, да се изкърти инсталация. Ако е Неверно не е човешко, ама и в същото време братя сте, каквото и нали се е случвало, колкото и нали, цялото това нещо, все пак поне малко така съвест. Но пък, както казах малко по-рано в реакцията, наистина им е лесна съдбата. ако има нужда от грижа и от помощ? Добре, да речеме, че има нужда от помощ. Сина му защо ни помага? Да го съблече чисто гол цялото село да му с нея. Да му открадне пенсията. Кой го е направил това? Борис е съблякал баща си. И къде го изкарал? Посред селото? Посред селото, на магазина, там където железарския магазин. А пък с каква цел? За назидание ли? Да ти кажа каква е целта. Такива хора моля. Не говорите вие с тях, не питате ли защо го правят? То се говори с хора. Когато можеш да разговаряш човешки, когато те разбере, тогава да. Но да му кажеш и той да прави. Не, това е много лицемерно и много запоставящо, защото да изкараш един човек гола там сред центъра да му смеят всички, сега малко наистина съм скъпъкъл трябва да направиш. Не мога да го приема за човешко. Не мога да го приема за човешко това. Ако вие може да го приемете, живи и здраве да си. Халал да ви е. Да обобщим ситуацията. Вашият племенник се облича чисто гол. Баща си, въпросният баща пък на младини изнасилил майката. Да го сапониса, да го къпи, уж да го къпи, а той го съблича чисто гол, уж килим, да го къпи, да сапониса го, да не мога да види. Краде му пенсията и го пуща за цялото село да го гони да му се смее. Резил. Това не е ли резил? Такъв човек, може ли да е човек? Да изкорми. Добре, той се не му краде за първи път пенсията, но този човек ще се не усетил да скрие някъде друга, където наистина той няма да припари до нея. Да може все пак да си остане за нея. Инсталацията. Моля ви се. Помислете върху това, което казвам, дали е истина. Достатъчно чух. Илия, вдигнете си панталоните. Брат ви разказа ужасни неща, свързани с вас. За това, че сте изнасилили майка си и в последствие сте лежали в затвора. Айде, там ли си, Това вярно ли е? Не е вярно, пък сега вече няма да си признае, защото тази ситуация не е приятна, така че никой няма да си признае за собствен грех. Аля? Не, Не. Това може да се провери. може. Казвате го с повинността. Може би се срамувате или забравихте. Доста противоречива личност сте, не мислите ли? В този епизод, помежду другото, преминахме през всичко, което е било възможно, защото само вижте какви гледни точки видяхме и просто през какво нещо преминахме. И
колкото я си говорим, хем не им е лесна съдбата, хем в същото време правят някакви убийства и така нататък. Просто наистина, не знам, това е толкова жалко, толкова... Не знам как да го опиша, ама каквото сме видяли, какво съм изкоментирал в тази реакция, това си нямам повече какво да говоря по темата. И така, все пак, ако на вас това видео ви е харесало, ще се радвам да го харесате, се абонирате задължително с камбанката, зависи тя абсолютно всеки път, когато кача ново видео. Последете ме в Instagram и в TikTok, линкове има долу в описанието. И това беше всичко от мен за днес. Чао и в следващия път!